хора, JTG, тук с мен е Kiko23 и това е нашето оцеляване. Направихме няколко промени. Трябва да е 4-ти епизод, но сигурно ще е 3-ти, защото снимахме преди малко. Не засичахме колко време и видяхме, че е 16 минути. Много би трябвало да ни е 15. Извинете, на мен ми звъннаха. Някакъв непознат номер. Така. Сигурно. Хайде да лягаме. Дош ли вънка? Ай. Ще време ли по-малко? Да. Че смешно. Хора, вече сме тук. Да. Заради неговия телефон бяхме спряли малко. Ама няма значение. Хайде да лягаме. Не спахме вече, бе. О, верно е. Къде се връщаш в леглото при мама? Ти имаш даже и пижамени бутушки, чехлички. Карай се. Не забравих да се бъя. Боси гол. Направи много патърче. И го прави отстрани. Направи външен вид. Гледай, какво е якъл, е? Тройна врата, гледай, дум. Ай, мани ги, бе, човек. Ай, може да минаш. Не! Не. Стига е. Тъпо разбери. Другия клип ще ги маним, ако на хората не им харесва. Добре, ако ви харесва, пишете, ще се ги върна аз. Пишете в коментарите дали ви харесва, дали да има такива. Или не. Тия врати са тъпи като... Кон си ти, бе? Абе, овен такъв. Не му писувай, че ще смачкам. Абе, аз не тъпи, бе. Ти сам се писуваш. Да си иска бакирката по тебе. Стига. Колко, бе? Колко? Виж. Това бойче от меча взе, бе. Аз да те ударих с бе. От брадвата. Удари меча. 4 са. Удари ме един път с меч. Ела. Толкова е ткаско игра на тела с тебе на пив, бате, аз ще се бия с кирка. 3 сърца ми взе. Че па да пробвам? Сега като се хелниш. Ако ще да правя, да. Не мога да ти кажа колко. Давай, гледа. Хелна ли са? Да, удари. 2. Стига. Вече са 4. Добре, аз вече винаги ще се бия с кирка. Четври е с лопата. Кирката взима колко от меча. Да. Азрима. С ко? С дървената. 1,5. Аз тогава за кой ми е този меч? Ще правя кирки вече. Аз като удара с една каменна кирка, обате. Ти ако му удариш дъма, аз умирам. Ти умираш. Това ще го пробвам. Той е сайран на половин кръв ще му отеш. Кой ще да правя? Да. Тук ни фокуси. Аз си знам какво да правя така. Майка ти! Така 12. Чес. Хоп. Да, бе. То така става. Упси! Ема и ти ли гледаш, бе? Не бе, аз съм керав. Така. Не, щупай това. Така.
Какво да направя? Така. Тук един мисли да се... Не работят секунди. Хора, кажете как ги оправи. Не му казвайте само на гъма едно ще. Да го знам какъв е читър. Ела да видиш, бе. Това се казва външен вид. И какво направи, че ето това да видя. Ще го видя обаче от по-далеч. Сега го видя. Така. В то среден пръст дете излита нагоре. Аз дете го направи, гледай. Така е по-яко. Това е по-яко. Стана яко. Кажи какво да правя, бе. Секс. Скоро. Интересно, намери си партньор. Къде си? Ти си единствения в сервера. Не. Успях. Намерих си партньор. Къде си тя? Не така. Ела да ме видиш партньора. Аз ми се гледа. Вижу, аз съм до тебе. Наблизко съм и там. О, давай. Ти кой си, мъже или жената? Мъжо е. А вие какво правите там, бе? Нищо, скарихме се в водата. Нищо, ама май е нещо, а? Аз се изнасилих. Той умря, бе. Ти е срам мръсник. Изнасилвач. Елай ти до мене. Елай ти. Ще те буксираме. Хелп! Ми свалих си кирката. Чаем кой ще изнасили се. Айде ти го вкарам. Бах ти пичи. Колко ти взимах? Чай, че съм на половин кръв, бе. На мен ми липсваха, знаеш колко много. Айде стига сме се бахтали, защото сега нищо не правим. Само умрем. След това как да го измисля тук? Готово е. Храната свършва, бате. Ама... Така. Сега тук Трябва да очито. направим така. Ето къде Дейв беше гръмнал къде пари, те 4 тази своите. Тук цялото това беше взребено. Е така. Так и така. Готово. Виж кой яко стана. Е така. Коя? Дим. Хора, още една до минутки. Какво да направим още с този ризот? Нищо. Айде да свършваме. И довиждане. Това беше от нас. Довиждане! Абонирайте се, лайквайте и чао. Коментирайте.